И здравейте всички, които ме гледате. Аз съм Димитър и Омага сел точно до мен. И днеска става на... Извинете, днеска става на Майнкрафт и сега се върнам. Да, завърнах се и сега да видим какви неща. Омага, бах ти ягите. И защо този човек има или го? И защо има изхабени кирки? Не знам защо. Поне ме е спалнал до селко. Айде. Сега... Така... Сега в кое къща да се... вода. Не, твърде далеч от селото. Вода. Не съм го намъчкал се. Мисля, че съм го... в това. Айде. Има крафтинг тейбъл. Така, сега да вървим да копаем. Леглото. Леглото ще го оставите тук. Така е страхотно. И да отивам да копая. Къде щяхме да копаем? Тоест къде да копаем ден? Така като излезнем. Хода на Shift. Този сит ми е много познат. Чакайте, че не ми се вижда инвентарито. Така. Тук има много равини. Така че аз мисля да отида там в планината да отида да копая. Защото като гледам там има повече камък. Има и вода. Това кол. Прекрасно. Само да не се съмнява. Я. И така. Да посъбера малко камък. Или пък чакай да си направя собствена мина. Просто трябва да си намеря. Да, тя ми беше до зама. Тук леко залагна. Ето ми е къщата и така ще ми е минута. Така после ще напредни стълби да ги сложа. Трябва да намеря кол. Вие сега нищо не виждате. Да. Омага! Така. Сега да направя малко пръчки. Колко пръчки имам? 12.
Така ли се правих стълби? Да. Колко стълби? 3. 3 стълби няма ми стигнат. То по едно ли пуска, бе? Бах ти шантавото. Вижте сега как ще го направя. Тук ми влязам в къщата. Така. Тук една стълба. Тук втора. Тук трета. Ще направя още стълби. Така. Сега. Така. И така.